Уважаеми съграждани, разделяме се с фотографа на демокрацията. Една колоритна личност, Георги Стамбил, известен като голям бухем, човек с добро сърце. Прощаваме се с правата гара. Бой да го прости. Беше голям левскар. Почитеше гунди, както икона. Благословен Бог наш, съгради Христо и грехов ми, не просипот, алилуя. Благословен си Господи, научен оправдани твима, алилуя. Бог люби, душа моя, Бог желаю судьби твоя на всяко время, алилуя. Бог драма, душа моя, одури и утвори на слове циклика, алилуя. Приклони сердце мое во свидение Твоне прикуинство, алилуя. Печа приятна обречени, оставляючи закон Твой, алилуя. Причастни ка сам всем, боящим се Тебе и хранящим заповеди Твоя, алилуя. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, алилуя, и нині и прежні веки векови, алилуя. Помилуй нас, Боже, повелице, милуште и моличе, помилуй. Еще молим ся, опомнеш оптори Божи ангел ново представленого, и ся опрощи неволнову, че неволнову, и не прави любовенця, милуште и Божи царство небесно, и осаме вековего, Христа, Весного нашего, просим, Господу, молим ся, Господи, помилуй, як у ти си воскресени живот и покой, по соптори Божи ангел, но представу Христа Божи наш, и небе славу си лаем, що бе начални, и ту его сърмачим духом, и не прежни о веки веков. Руцит плис от Христа, ме Иисус на земя, в разуме и учили заповед, помилуй, помилуй, Господи,
Оправдани ви, како ме наслани, оправдани, твой не заби. Помилуй ме, Господи, твое сама спаси имя, яко оправдани, твой изиска. Помилуй ме, Господи, время сотворити, Господи, разворишь закон твой. Помилуй ме, Господи, слава Отцу и Сину и Святому Духу. Помилуй ме, Господи, и ныне, и присно, и во веки веков, амин. Помилуй ме, Господи, Господу молимся, яко ти еси воскресенье, живот и покой. До сопта и Божи ангелов, признав ли сте Божи наш, и да ме славу силаем су безначални, и ту имал церквусим духом, ныне пресни, во веки веков. Имя Твое, аллилуйя, призри на мя и помилуй мя, слюбищих имя Твое, аллилуйя, юнейше де сами уличи зем, оправдани мне за век, аллилуйя. Гласа мою слыши, Господи, по милости Твое, по судьбе Твое живи мя, аллилуйя. Няси погнаше ме то, не ословесу бояся сердце мое, аллилуйя, жива будет душа моя, и во славе твоей судьбе помогаешь мне, аллилуйя. Зову я куча погибшие, чисти раба твоего, яко завтра не забей, аллилуйя. Благословен си Господи, научи ме оправдани твоим, святи губрени жизни и две райские добра шатву за покаяние. Погибчо часе сам, возови мя, спаси, спаси мя. Благословени си Господи, научи на оправдание Твое. Упово Боже, раба Твоего, и учени го праи. И дрезвени Господи, и прави сяку светила. У сопчугу раба Твоего покой, презре су грешения. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Три Сиятелу Единого Божества, благочесту мою пьюще. Святи си Отче безначальни, со безначальни Сини Божествени Духуще. Проси навери у Тебе су зашти, и вече огня исхити. И нині присни о веки веков, амин. Радуйся, числя Бога, плоти рочиво спасение се. Ей, озеро человечко бреде спасение, Тобою добраще, брать, Богородице, честная, благословенная. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господу молимся. Яко ти еси воскресенье, живот и покой. Благословен ли Божий ангел, представлен ли Боже наш, и да преславу силаем себе начальни, твоим отцем себе святим, и будем наши твоим духом, и не присни о веки веков. Покой и спасе нас, правили мирова твоего, и се голси во дворе твоя, яко же есть писано. Презирая, яко благ, прегрешения его, волная и неволная, и сяя же ведени, и неведени, человеку любше. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков, амин. Одеви вас, сияй в миру, Христе Божий, Син и Света Тою, покезави, помилуй нас. Су святими, упокой Христе, душу раба Твоего. Иде желез болезани печо, ножи за бесконечная дружба.
Ridanie tvorjašte pesar, aleluja, aleluja, aleluja. Koja svetovna slava se bez krp, koja zemna slava ne izmeniva, всичко да се не по-слабо, сянка всичко положал ми осения. Филей ми загрява всичко, но ще лика човек любив, упокой този, който си избрал, там да засветлее твоето лице и се насъждава на твоята красота. Горко на мене, какви страдания, чувства душа да го се раздели от тялото. Ах, тогава колко сълзи ровни, но нема кой да се зали за нея. Към ангелич образ на празно се моли, към човек се ръце протега, но нема кой да ги помогне. Затова, възлюбени мои братя, като помислим колко кратък нашия живот да помолим Христа, да успокои починалият и на нас души да дарува велика милост. Всички човешки неща са суетни и не се заслужи поди смъртта, но става богатство, когато славата отива за човека. Да се благодаря смъртта, че се издува за дорога, казано без смъртта Христа, упокой преселенят нас, дето жилището на всичко се веселя. Где е съветското ламте, где е земното мечтание? Где са златото и среброто, где е прислугата и големия шум? Всичко е прах, всичко е пепел, всичко мъгла. Това те да помолим безсмъртен цар, Господи, удостой със своите вечера, за да не преселят от нас, като го спокоиш в твоето вечно блаженство. Спомни си пророк, който казва, аз съм земя и пепел. И надигна гробовете и видя голи кости и реко сега, кой е цар, или войник, или богат, или сиромах, или правен и грешен, но Господи, упокоя твоят раб с правените. Господи, твоята творча заповед бе мощта, мое начало и състав, защото ти, като пожела да ме направи жив от невидимо и видимо естество, създаде тялото ми от земя и чрез божествено издругаще и вдъхновение ми дава душа. Затова, Христе, упокоя твоят раб сред на живите и в жилищата на праведниците. Плача или тая, когато помисля за смъртта. И виждам гробовете създанията по Божия образ, нашата безобразена, безславна и няма щави то чудо. Каква е тази тайна, която става с нас? Как се предаваме на тлението? Как се приеме с смъртта? Наистина, както е писано по запад от Бога, който дава на преселеният успокоение. Воля ми да се и духове това е въпреки на шести, блажение пътя, в който ти възлез душо, си ме да покоение, като викам Господи Боже мой, не ме оставай, без внимание при мъдрост, три пусен апостол Павел, до слугините. Боже, я ако обичате, ми се към системника. Всички да минат от тази страна.
Милости Божи царство небесни, оставли рехове го Христа, без Бога нашего просим, Господу молимся, Господи помилуй, Божи дух обидь, як я будет сам, поправи сам, Господи Божи ангелов, представленного, месте святое, месте святое, месте покойне, всех уж украшение его, слово вели, дело вели, помещение, яко благие человеку, и увез Бог, крути, яко не человек, и боди, кроме греха, правда твоя, правда веки, слово твоей истины, Господи, молимся, Господи, помилуй, яко ти еси воскресили, живот и покой, по собственному Божи ангелу, призовуйся Божи нас, и да ме славу силам, что ме значали твоим отцем, что пресвятим, и благим грачим твоим духом, и не пришли о веки веков, во блаженном успели вечный покой. По наш Господу собственный Божий ангел, представь гребо, вечная память. Вечна памет, да кажем и всички, Бог да го прости. Бог да го прости. Хайде, поздравим. Хайде. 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 Да минава, който не минава на също на сил трупа.
Тук ли ги? Хайде. Разно. Иди бе, иди бе. Каливо. Дай. Не е гроба на баща му Слави. Ами, гроба на майка му. Баща му Слави до нам. Да, да. Рад и Иван. Да, да. На Господ се молим. Светлоподина на Господ се молим. Защото на Тебе подлава, сега слава се по едно ца и Сина и Спиду, сега си яко и вече векове, на Господ се молим. Господи, Господи, Божи велико славни, който правиш между се молим и Свет Дух и Свет Дух и Свет Напри Твой дърбеку за бъда премах на страданица, за простене греховете, висене на болести, за освобождение от всеко зло и за закрепване на осветновете, за очистване на всяка ризвоста, за изгодски и дяволски нападения. За нас това не се може, че Твои святи спомени, Господи, Твои църви, които живеят в този дом. Да кажем, айде да го живеме, Григор. Да, и за семейство. Ангел. Ангел. Мадонна. Мадонна. Ирина. Ирина. И Максимас. И? Максимас. Максимас. И? И, да. Роберта. Роберта. И, Олга. Даниела. Даниел. Марио. Марио. Марус Рафаил, Марус, Теодор, Теодор и Борис. Борис. Даруй ми, защото те подават сега слава си по едно ца и Сина и Спиду, се святи вече векове. Спаси Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния баруя. И Твое сохраняй, ай, крестом Твоим житоство. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи. Не, не господи. Православному българскому народу на сопротивния баруя. На сопротивния баруя. И Твое сохраняй, ай, крестом Твоим житоство. Слава Тебе, и се Боже, Твоя, слава Тебе, и за Боже, Дани Христини, си изволи ми Христос, и Бог нас, му за присъство Матере, и всех свели помилуй, стъз на всяко благо, и чудо, и любе. Мъдно ли сте, Боже, са наши, Господи Боже наш, умилуй нас, амин, да сте живи и здрави. Оле! За здраве! Не ги се каже повече хора. Ел си съм. Да. С тая вода, че напръскаш и другите помещения, на всеки да. Час, че вземат хората. Да. Без середините помещения, без туалет и баня. Добре. Така. И като останеш, ще го сложиш на светята. На светята. Така. Добре. Сега си го махнем от тук. Добре. И това е положение. Благодаря. Благодаря, Селенце. Благодаря.
И така я подреждаш. Винаги мераклия. Мераклия от всякъде. Значи, и другият такъв педан беше Бога въпроси Здравко Василев. И не го заварит, защото той починява Влад, починява Здравко Василев за болека. Пощаво на него беше най-великият хирург някога в Кисендил. И Васко беше велика, не е така, с баща ми като се събереха и даже погодяваха от него и се кара вижда такова. Това се сложи в Ва и така взимаха винаги. Те така се познака с Петела. Помниш ли два Петела тази зелена? Помниш ли? Петела сме довяли. Тери ти беше ли два Петела? И его беше. Иване. Хел Дазар. Тук съм. Рома, един има като го отваря, ще дава не бъде да го. Огромен. Те са бажар. Поръчна, браво. Те мека два Петела и ягнят. Пуско, браве. Това е една биричка малко.